Лявата, пускай лявата, двоен ляв. Бърка две кошета. Никой не е казал веднага да върши. Пъзи са. Движи се. Фин с краката. Атка, добре. Ръцете. Ляв потапене. Добре. Дай се ляваше. Дай. Двой ляв. Добре. Десен. Ляво. Няма проблем. 4. Ляво, лявоче. Десен лявоче. Така. Ляв десен. Дай, сбий се. Излизай. 30, Ники, 30, давай. Парираш, отваряш. По-добро, давай. 10. Добре. Бавен си, Ники. Сбий се. Махай му ръката, бе. Излез, фащай, ако трябва. Добре.